Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем криница с Баймонстъра и останалите. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още епизоди на тази поредица, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така мога да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Така че очаквам ви, а сега ви пожелавам приятно гледане. Ей, за първи път забелязах, че има бодната чучка в GTA и то в дупка! Какво има? Бодната чушка в дупка! Ти си луто, брат. Добре, готови ли сте? Да. Не. Три! Три! Едно, айде, давай. Бе, едно, айде, кажа. Едно! Нула! Газ, газ, дайте. Газ. И да не беше казал нулата, пак бяхме тръгнали. Не тръгнахме. Аре, купиш пирачки. Аз съм без загадах. Аз за другия път ще си сложа джойстика, обещавам. Това няма ти помогне. Помага. Ей, то път ти ще гледайте. През нощта. Тук има мотор. Този път извадих не си ръка смет за през нощта. Това е моят мотор. Да, да, да. Това няма ти помогне, имам дълги. А, цъкнете хаш за дълги. Да. Еее. Да му отплатим и... лицензито. Проблемът е, че много криволича, затова искам с джойстик. Но цел играш, бе. Принципно съм забелязвал, че винаги минава в началото около релсите, така че... А я там, аз съм там в момента. И аз съм там. Не, аз даже не знам как изглежда много много. Някой с Сиси, случайно от вас. Брат! Обърках! Защо? What? Какво? Това е... Това човек ли е или NPC? Тъмно синьо иски. Това е някакъв криоличи с... Кой е с тъмно синьо иски? А, Васе? О! Е? При релсите, при пожарната, обръща се към релсите, трамвайните. Чакай, аз не знам къде се намирам в момента. Спирката. На къде ще идваме сега? Идваме. Отиде към с големия син магазин, така. При бензиностанцията червенката. Аз съм от другата. Ай, въобще! Той съм аз, е! Абе! Ама, че се бия! Аз само ви слушам как... Да, нямам думи. Благодаря за 99-те звездички. Абе, човеката нищо не казва и герой му изглежда много познато. Умници! Супиш ти дългите, бе, брат! Бал! Да, му добих моториста. А! Това някой видя ли го? Няма е педера! Абе, дай ми твоята кола! А, така. Аз ще взема една, ама тя избега, брат. Какво да правя? Така... Чай, че видях нещо. Кой хой пеша? А, се? Това ти ли си? Чакай, малко. Кой хой пеша? Ти ако думи, че той ще се казва... Ти си извън зоната, докато не влезеш, няма да кажа. Не съм! Не съм! Бате, това беше момента на клипа, не мога, падам! А, не! Умирам! Ужас! Ще умра! Трябва да видя какво се случи. Не, няма! Излизай ми от стрима! Не, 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 защо съм идиот? Той къде е? Ей, Ванка, ти стримваш ли? Да. А, чатът да не ти помага! Чатът да не ти помага, не си гледай чат, ей! Не, слушай, просто аз се избусках, тук една баба буснах и не можах да си взима една кола за ратуй. Добре, някъде в тази зона, то си избусках. А, почти не го гледам, ти кажа. Моя чат е добър, никой не подава. А, тук някакъв кара като по удяло. Абсолютно същата жена. Да, това е монстър, да? Добре. Така, някаква грозна. Още няма само жени. Абе, хора, той има само жени в момента, бе. Търсете мъж просто в кола и готово. Да, да, да. Искате, маля, тъс е за мен, брат. Аз съм за следващата. Току-що си взех просто. А, намерих го. Намерих. На грозните, така, на релсите влаковите. Бах ти мизерника. То директно дойде и ме видя. Връщай, видя го. Аз имам простутка с мене. Зави наляво.
с бялата ли е или... Бяла, ето го, бяла. Сива нека. Мале, Васемеш, веднага видях мъж и разбрах, че си ти. Еми брат, то няма други мъже! Да, там всички влици са с жени. Ванка! Та кола ти е позната! Това ще го притисне много яко. Да, то е като... Какво? О, ударих се в дървото. Знаеш кое ми беше смешното? Аванята спирка. Какво? Че ти се опита да вземеш моите кола и вика, стой, избяга! Е, не брат, няма да избягам! Аз и ти монстра бяхте до мен! Реус ще е към Гроув Стрит. Да, не го гони. Продължава напред към синя му, а не зави зад синя му. Верно ли съм взел твоята кола, вече? Не, ти се опита. Аваните Реус. Всъщност го изгубих заради напросто тя дет направих. Майко. Още трябва да е с Ифорико, продължи някъде около синия магазин. Би трябва да е сменил вече кола. Някъде задънена улица влезе 100% около магазина. Да, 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 някъде е задънена улица. О, намерих място, където мога да избягам вече. Найс. Търсет, внимайте за човек, който си сменя колата. Той ще си е сменил вече 10 пъти, брат. А, не съм сигурен. Тъмни? Брат, what the fuck, ето... Това ми е много подозрително, ама не е той. Тук ги чуквам тия хора, той беше с официален костюм. Яс. Може и не го е сменил, това пак е жена. Не, не го е сменил, със същото. Бате! Здравей! Къде? Пак ти вързали, а точно се гали, бе! Аз се оглеждах на страни и изведнъж е такова, през мене го видя. Кое? Спирката на трамваите. Пак ти, точно това се надявах да не стане! Продължа само направо по трамваите. Завива надясно. Надясно видях го. Пак надясно. Покрай пожарната, не. Ето го? Да, към пожарната тръгна. Кое е с той чудо голямо, гигантско? Казвам си, Василе, ева тука. Ева тук. Гледай какво става, майко. Майко, майко. Виж къде е влезе, човек. Не му давайте да се обърне. Не, не можа да ти. Аз трябва да си сменя колата, брат. Добре, зад синия мол, отива към Гроу Стрит. Зави на уличката към паркинга. Към мола, към мола. Ще излезне до бензиностанцията и мол. Тръгвам към Гроу Стрит, Гроу Стрит, Гроу Стрит. Гроу Стрит. Гроу Стрит. Аре бе, то стълб, кой го е служил тук, бе, човек? Общинаря, кой? Глеса, глеса. След това няма смисъл да го правиш, така се бавиш ти и моето казвай по-добре. Само да не бъде със чилно! Тя че ям бомбони, бе. А пак е синия магазин паркинга. Да, съм диско бомбони. Ай, ще питам с колички. Трамвайната спирка. С какво си ти, бе, брат? С... SUV. Ей, не мога да те застрелам. Не го целна. Добре, пак връща се към спирката. Ай, обръща, обръща, обръща. Отива към пожарната. Пред пожарната. Наляво. Завъртя го пред пожарната. Влиза за задната уличка за пожарната. Аз съм точно там. Ще го посрещна. Чакай, къде? Какво? Зад пожарната излиза при трамвайните релси. Къде бе? Къде бе? Той не е той, бе, бе. Той е. Той е. Влиза обратно. Пак обратно. При пожарната отидете. Да, при пожарната. И че ние сме там. Еми, видяхме. Не го натим. Ето виж, да го завъртя се. Е, за... Как ще се разтълба? Ангеле. А, ангел го не. Ангел, бе. Чакаш, ангел не е тук. Ааа, защото не вдига. Не! Да, бед, да се тук. В тунелите. В тунелите, трамваните. Няма да изиеш тук, нали знаеш?
Знаеш какво, айде, за да те пусна в зоната обратно, те пускам да минеш покрай мен. Чакай! Айде, айде! Пъни, чакай, бе! Какво направи ти, бе? Кой се хвърлите от полицейската кола, че? Зад синя мол. Зад синя мол, бе. Да ти се не види дупката, не успях да спръс, пирачките не убият. Слъзва наляво. Излиза на трамвайните, продължава наляво към спирките. Да. Не, пак наляво по глухата уличка. А в това само става глуха уличка, най-по... Тя сме на плак. Цак! А, удари го! А, удари се. Тремайната спирка. Така, аз съм си там. Гроу Стрит, пак се събива зад Гроу Стрит. Прави един си забой нон-стоп. Не знам, някой го гони, но я кажи, че тук е полиция. Не съм аз, а може да... Ангел го гони! Ангел е в... тука! Ангел го няма. Мене, мене. Добре, Василия, вече нямаш. Добре, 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 забихме го тук, добре. Къде, къде? Ама колко време ти е минало? Не, бе, защо ме скази така? Ай, бе! Защо мене подгонихте, тъпи куки? Добре, следете го. Къде? При трамвайна, при влаковите релси. Кога, бе, брат? Да отиде там, бе. И гледам го търчи. Аз ще да спазвам дистанция зад него да не ме застреля. А, търчи. Не, няма да застреляш. Не, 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 не! Виждам го по покривите търчи. Гад мазна. Покриви, какви покриви, какви петля? Абе, тък. Ай, тъкнах. Тига, бе. Мога да се преби! Не! На Гроу Стрит. Тъпи полицай, не! На Гроу Стрит. Тъпите полицай ме убиха. Скри се на Гроу Стрит. Тъпите полицай ме убиха. Някой храст на Гроу Стрит. Аз няма да го пусна да излезе. Ще кампи целият клип. Излез, излез, ако искаш да имаш клипа си. Излез, излез. Тука ли сме? Тука ли сме? А, кои се бият тука, от? Това съм аз, това съм аз. Меням колата. Ето, а, полицай! Това са някакви гадни, гадни ченгели мазни. Ченгели? Ченгели. Крие се там някъде, не е излязъл. Аз го виждам, а не знам дали той е Васил. Ма, кой е това червеното, бе? Да, Васил. What the fuck, брат? What the fuck? Умрете, бе! Добре, човек! Полицайите ме подгониха, защото те се блъснаха в мен! Аз бях в Рози! Бях в Рози! И те се блъснаха и ме застреляха! Аз те виждах човек от много дълго време. А, чакай, аз кой убих тогас, бе? Мене! Какво е това, бе? Добре, това не се брои, не ме интересува! Те се блъснаха в мен! Виждаш ли какво е чувството? Да, ма... полицай. Ама те нямаха причина да ме подгонят! Те се блъснаха и ме застреляха, бате! Не ме интересува! Взимам си нова кола и си продължавам! Кой беше това, бе? Аз! Мизерници! Добре, продължаваме ли го наистина? Продължаваме го! Та го убиха полицай, не е ния. А, той мен ме убиха полицай, във Василио, кай ми! Ама аз стоях на едно място и кемпех! И те ме застреляха без да ме гонят! Тъжно. Ами... Тъжно, да. Карма, бич. I don't care! Васе, казаха ми, а ти кажа да не се ядосваш. Скрих се на най-доброто място! Монстъра! Монстъра умря до мен! И мен не ме гореха! И те, защото искаха да стигнат до него, обаче не можеха! И ме удариха и ме застреляха! Power Gamer, бате! Баннати се, съспеннати се, съжалявам! Нова полиция! Васети, в колцички храсти беше? В розички! В розички! Ама сега продължаваме ли, какво правим? Да! А, нали няма да отидеш час така ли? Няма да го махнат, ти маумен ли си? Те ме убиха! Да, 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 аз искам да... Какъв тем да намеря розички? Розички, розички, розички. Къде са тия розички? Много розички има. Не знам кои. Аха, видях го! Точно до него съм бил наистина! Бил съм на милиметър от него. Да! И те те застраляха теб и се опитаха да си тръгнат
И понеже аз ги блоквах, защото герой ми стоеше като ограда. Е, значи чакай, чакай, тогава значи си зачита за умиране. А, кой е с оранжева кола? Кой е с оранжева кола? И си. Абе, ние кончим си и не сме хвостя. Това е на пъца, това е на пъца. Добре, научива се, трябва да почнеш от гроустрити и да дадеш само 30 секунди преди нас, защото миналия път знаехме къде си. Ама, че някаква червена кола, някаква червена кола се изфърча. Добре, в противоположна посока съм. Окей, ама ние почнахме ли? Отдавна? Отдавна? Аз дори видях 2-3 от вас! Маси джитко. Той с червена кола отива към... Аз съм това, бе! Ясно. Ами е звън, какво ще гоним от това? Търсете човек в костюм. А, ето го. А, пак да пас тия... Къв е този дядо, бе, бате? Къде? Не, не е той. Май. Не, е го, бе. Аз съм аз, бе. Колко странно спря до мен. Ох, ти се смотаме, шорти. Бе, как го затиска обаче? Търсете човек със смокинг. Човек със смокинг. Пак в същата кола, при Франклин. Охо. Почти към мотерите. Не, продължава към Франклин. Какво прави? Изчаквам те да видя на къде ще тръгнеш. Към пожарната. Пред пожарната. Завива красиня му. Дава 200... Охо! О, няма да отидеш за задълнението лица. Връща се към Франклин. При църквата е. Пред църквата. Още пред църквата. Въртим се, айто. Ето го. Томи Зерих ще слезе да ме стреля! Изи, брат. Изи! Уан шотна ме в главата! Тарарасник! С три удара. А? С три изстрел с комбат пистол. А що с комбат, да ми зерни? Не с комбат с това малкия. Не бе, кой ме стреляш? Шит ти! Генерале! Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!